Здравейте, моите, аз съм Капитан Геро и това е сервера ButterPvP. И да, най-сетне реших да снимам някакъв клип и такива глупости. този клип ще е нещо като ревю, да го кажем, защото последното ревю да съм правил преди 5 месеца, предполагам. И да, първо да кажем това. Като за начало да покажем спомена, последния рестарт беше преди месец, нещо сигурно. Месец поне да кажем. И не планирам никакъв рестарт за поне още един месец, да кажем, два. Спомена има Envily, Enchanting Table, тук са за Faction, Help Factions, как са Faction и други команди. Тук е за животни храничка и тук са всеки ранг какво се държа. Не съм го апдейтвал доста време, тъй ще трябва да се взема. Няма много време. Спомнава точно тук. Отстрани от дясно на играта ще видите има stats. Там показва колко са онлайн играчите, колко power имат. Power е за Factions. MCMMO, това са скилове на MCMMO. Примерно има 10 скил в сервера, смисъл има скилове на Swords, има на Axis и примерно на Swords, като дигнете 100 лева, убиете повече демидж, не чувства се, но не е много голям ефект, но е все пак нещо и така дигате 100, 200, 300 и така нататък. Сега да пишем този. Добре, да покажем лаповете. Викам Warp Battle Domain. Значи първо Warp Drop Party. Предната седмица, днеска сме в сряда, т.е. събота и неделя на предната седмица, нямаше евенти, тъй като не бе в България и нямаше кой друг да ги прави, но нали тази седмица всичко се попаше. Тук е Drop Party-то, слагаме често отгоре и чупим и каквото се падне. Евент се състои от Battle Dome, от Find Chest. Find Chest е търсите честове и там под Find също. Battle Dome е PvP евент. Drop Party казах, End ще покажа с малко. Warp, Jump също от евентите. И това е като цяло Warp End, да покажем. Warp End тук става битките, да ги кажем. Който слезе малко трудно се качи, но е лесно пак се качваш. Така. Сега също отдясно пак ви, по средата отдясно пак ви излиза не статс, а друго, Top Kills. Всеки понеделник харескам скиловете и човек с най-много скилове, с най-много убийства, получава 50 дп, другите нищо. Като цяло не е много така... Не е детайлно, но като за PvP става ще го поправим за бъдеще. Друг Warp Mini Games предполагам, но за сега и мисля, че това е... Абе само Survival Games ще има, стои ще видим. Ако ми хареса идеята, може да добавим още, защото просто не много хора играят и... Да. Warp Nether, само ще е украшен, да, те не трябва да го покажам, но както е, ще има нов Warp Nether, сега не си правя това просто, Warp Shop също, тук почти всичко има, не казвам всичко, има почти всичко, от което се нуждаете, предполагам, да, майка ми да продавате, да купувате. Warp Sprint също от евентите и Warp Token, значи има вод система, която не е доста добра според мен, малко едитвана от един печага. Значи първо вод напишем, вод. И виждате, значи като вотвате всеки ден, примерно, получавате, има 4 сайта. И във всеки сайт получавате 5 токена, тези токени ще покажат малко по моята система, 5 токена, 500 пари, 25 XP, Obsidian, TNT и Diamonds. Също така, като вотвате, имате шанс да спечелите едно от 10
Там, тук си виждате какво имате. Едно от 10 2000 пари 100 XP, едно от 25 друго, едно от 200 друго и едно от 400 друго. Едно от 400 е най-доброто, което е 50 Donation Points, а 50 Donation Points са 24 SMS и това си е пак добре, смисъл безплатно си получавате. ДП е доста добре според мен, а с тези токени, за да ги употребявате, пишете на кой на токен и виждате колко токен има. И след това написвате на кой на шоп и ви показва какво можете да купите с тези токени. За 2 токена 64 obsidian, 6 токена 64 и така нататък. Също има donation points да си купувате. И сега да покажем ето как се купува 64 obsidian. Както видяхте имам 3 токена и сега ето получих 64 obsidian. Така. Кой да вклада? Това е други интересни няма според мене. Другото ще си го видите. Тук са правила, став. Не, това имат други хора, ама трябва да го обидна от него. И като цяло е това. Ако ви харесва поне малко, може да влезете и да пробвате как е. Ако не, живи здраве да сте и да, това е.